ξαναγυρνάει. Πάνω που πένα μαθήσει, μοναξιά είναι αυτή και δεν ξεχνάει. Πού θα μου πάει, χωρίς με θα σε χωρίζω, δεν σου περνάει. Ή εσύ εγώ θα ζήσω, θα σε βάλω σε ένα τρένο κι ούτε γκάζι ούτε φρένο, άνθρωπος να μη σε συναντάει. Θα σε χωρίσω, δεν σου περνάει. Ή εσύ εγώ θα ζήσω, θα σε βάλω σε ένα τρένο κι ούτε γκάζι ούτε τρένο, ανθρώπος να μη σε συναντάει. Πού θα μου πάει, πού θα μου πάει, θα ξέρεις όσο την καρδιά να μη πονάει. Слушате радио Веселина, честите Коледа на всички, аз съм Мария и съм тук на ваше разположение до 4 следобед да поздравите себе си, своите семейства и любимите си хора с весели и благословени празници. Днес имен ден празнуват Христо, означава добър, благ, спасител. Още Христина, Християн, Христин, Християн, Емил, Ицо, Кристина, Радослав, Младен, Божана и Радко. Нека да сте здрави и щастливи, очаквам ви тук да се поздравите. С СМС към номер 1923, с първо дума Веселина за лев и 20 за ДДС. Специални музикални подаръци и големи прегръдки за моите приятели от Варна. Най-вече за Роси, която пък иска да поздрави лично най-готиният и усмихнат шеф, господин Манол. За най-готината дама, госпожа Пенкова, за цялата фирма, за всички клиенти, с пожеланието за здраве, за късмет, за любов, за много пари и най-вече за много усмивки в новата 2014 година. Веселина. Приятел, те наричам, такъв ли си едва ли? Не стана точно както си бяхме обещали. Богати, безразлични, смехът ни се загуби. Човекът опечели, не знае колко губи. Какво са ни всичките тези пари, щом приятели нямаме вече? За какво са ни всичките тези пари, щом съня подминава ни вечер? Купуваме вярност, любови дори, а самотни през сълзи се смеем. За какво са ни всичките тези пари, от бедняци по-тъжно живеем? Всичките тези пари, щом приятели нямаме вече. За какво са ни всичките тези пари, щом съня подминава ни вечер? Купуваме вярност, любови дори,